имаме най-бруталните giveaway награди. Професионална студийна фотосесия от топ фотографа Кирил Станоев. А какво ще кажеш, ако просто си избереш дрешка по бутика на Black Label България в София, без да плащаш нищо? Безплатно подмладяване на лице с лазер от Infinity Clinic. Цели 50 награди с обща стойност над 6000 лева. А за да участваш, просто напиши Terra под новия видеоклип в официалния ми YouTube канал. Успех!